Първото българско училище Метоха в Фенер махала в Истанбул има повече от 140 годишна история и се намира на няколко метра от църквата Свети Стефан. Разделя ги път рушител, по който не спират да се движат коли, автомобили, автобуси. От Метоха са излезли едни от най-видните представители на българското възраждане. В него са работили именити наши просветители и църковни дейци. През миналия век българската колония е наброявала над 50 000 души. През 1857 година било открито българското училище в Метоха срещу църквата Свети Стефан в махалата Фенер. Това училище се разделяло на основно и класно. Основното училище се състояло от 3 отделения. В основното училище учениците учили 2 години четене, писане, аритметика и свещена история. Главното или класното училище имало 3 класа. На печата на училището били изобразени братята Кирил и Методий, държащи книга. Учителите в тези училища са били важни граждани като Пенчо Рачо Славейков, Архимандрит Партений Зографски, Иларион Макариополски, Иван Найденов, Бурмов и други. Училището се издържало от българската църковна община и от даренията на заможни българи в Истанбул. Изоставено, притиснато от централния път и натоварения автомобилен трафик, училището Метоха извисява печално и строго ръст, за да се превърне в своеобразен съдник към нашето поколение, забравило значението и мястото му в българската история. Под покрива на триетажната сграда все още с мъка може да се прочете част от старинен надпис, издълбан с черковнославянски букви. Надпис, който все още удостоверява, че това училище е български народен имот, подарен от височайшия княз Стефан Богориди. Да прочетем целият надпис. Български народни имот с Божием соизволением и с помощем царским же високим соизречением во време величайшего царя султана Абдул-Меджида Ефендимис и патриарха Антима со первая сограда Метох българския църкве, от нея же родолюбиви височайший княз Стефан Богориди пред Богом и человеки посвети и подари сие место българскому народу, их же народним спомоществование и иждививанием всеобщим согради се сей български Метох и под надзирателством съвършаются в лето 1851 година. Изпитвах голямо желание да заснема гроба на този голям български патриот, но почти никой не знаеше къде е погребан дарителя и на Метоха, и на мястото за построяването на църквата Свети Стефан. Приземният етаж на Метоха служи по-настоящем за кокошарник и козарник. Нахвърлени антични мебели, столове, маси, навярно от онова така скъпо на всички ни време на миналия век, в близост до прочутата лята чугунена чешма, говорят недвусмислено за окаяното състояние на последните останки от покъщнината. Влагата, мърсотията, счупените стъкла по прозорците напомнят повечето за затвор, отколкото за сграда на училище. Яките стени на градежа, дебели повече от метър, са непокътнати и слети с част от византийската стена. Те държат здраво двата етажа. Класните стаи са почти обитаеми. Таваните, черчеветата на прозорците, дъщевите подове са съхранени. В добро състояние е и старията на Иларион Макариополски, ръководител на училището.
На вратата пред неговата стая е окачен портрет с неговия образ, поставен в черна рамка, на която е написано: в тази стая живял и работил Иларион Макариополски. Трудно ми беше да повярвам, че подобна българска светиня може да бъде оставена без грижи и без съхранение. Такава ли съдба заслужава училището, от което са излезнали едни от най-будните умове на нашето възраждане? Стотици личности съхранявали българската вяра и дух. Българското благотворително дружество Просвещение открило основно училище в местността Барутхане. По-късно това училище било преместено в Айнала Чешме, недалеко от училището Йосиф I в Галатасарай. Важна роля е играло и училището в Вланга. По-късно това училище било заместено от училището в Кункапия. Последното българско училище в Истанбул, Йосиф I, е наследник на всички български училища в Истанбул. Според сведенията, които придобих от някои възрастни граждани, през 1922 година директорът на това училище е бил господин Кюлев. През 1947 година в училището Йосиф I имаше голямо напрежение. Директорът Иван Симеонов бе екстерниран. Неговата жена Йорданка Симеонова зае неговото място. През това време бех млад зъболекар. Генералното консулство на България тук ме извика и помоли да поема поста учител в българското училище. Приех, защото генералният консул беше зъболекар, и станах учител за 1 година. Тази 1 година стана моя кариера, която продължи цели 33 години в служба на това благородно дяло. През това време турското правителство забрани на турски граждани да учат в чуждестранни училища. Според тяхното ново законодателство, българи с българско гражданство, женени с българки с турско гражданство, придобиваха рожби с турско гражданство. Тези деца по силата на новия закон губеха правото като турски граждани да учат в нашето училище. Вследствие на това учениците започнаха да намаляват. Тези деца имаха правото да учат в българско училище, след като завършат турско първоначално училище. Така дейността на българското училище намаля постепенно и спря през 1983 година. Сред зловонието и пустотата на мъртвата сграда един надпис върху улющените стени гласеше: любовта е една трагична катастрофа. Това можеше да предизвика усмивка, но ние не се усмихнахме. Тръгнахме си навъсени като дъждовното време, без да спираме да се питаме кой е виновен тази сграда, поддръжник на българския дух и памет, да бъде обречена на смърт и разруха. Отговор така и не получихме.